Господин Стойков, как ще коментирате контролата, която току-що завърши и разбира се цялата подготовка, днес бе последна проверка лятна преди старта на първенството? Нищо по-различно от това, което очаквах. Аз запознах ръководство последната седмица, че нещата са много различни от преди две седмици. Както имахме отбор, така в един момент се оказа, че нямаме отбор с напускането на важни фигури. Нямаме много време и трябва да направим всичко възможно да запълним тези липсващи звена. Много е трудно в тази ситуация да намерим човек такъв и такива хора, но трябва да направим всичко по силите си. Иначе за мача специално пробвахме някои неща, които ни донесоха успех. Имахме така доста ситуация, особено първото по времето и второто. И на контратака отбора на Загорец не отбеляза гол. Но това е хубаво от една страна да се заостри вниманието на проблемите, а той има доста такива. От друга страна, трудно може да се играе качествено футбол на този терен. Сами се убеждавате в това нещо. Също проблем, който постоянно така алармирам. Но това е ситуацията за момента. Кои футболисти реално напуснаха или по някакъв начин ги няма в отбора и ще можете ли компенсирате по някакъв... Много трудно ще компенсираме, ако намерим, хора. Много трудно. Основно и най-важният човек, който ни са Милен Гамаков. Трудно се намира профил такъв футболист. Дани Иванов също, който ни даваше опция в атака. И двамата обещаха, че останато няма. Това е вече минало за нашия отбор. Трябва да търсим вариант за следващата седмица. Няма никакво време, всичко трябва да се прави в движение. Няма никакво време, но няма никакъв проблем. Аз се нося там отговорността и това е. Всичко друго се е наред. Казахте и за терена. Следващата седмица е първият матч. Да. Каква е опцията в такъв случай? Така не, че трябва да играете тук. Така е, трябва да играем тук. Не мисля, че този терен облагодетелства домакинския отбор, е той, който иска да гради играта, но това няма пак никакво значение. Добре, ръководството всъщност бе категорично обявило, че целта е влизане в втора лига. Допреди две седмици бях напълно съгласен. Сега малко по-трудно ситуацията, но трябва да се справим. Кои виждате като основни конкуренти? Все пак първенството е дълго. Трябва да се така и селекция да се прави. Какво значи селекция? Да се запълня тия празни, както казах на първия въпрос. Основни конкуренти, мисля, че са Яна, Спартак, Пловдив, Свиленград, така се чува сериозна селекция. Бе, всички отбори са сериозни. Не искам да Сузопо, не искам нито един отбор да подценявам и да се чувства пренебрегнат. Всички отбори са сериозни. Все пак усещам някаква нервност в начина, по който се изразявате. Защото няма време и трябва да по най-бърз начин да се коригира тези неща, но много трудно се случва. 38 мача има все пак. Да, 38 мача купи. Ние сме с 9 човека и 6-7 имаше това. Песимист или оптимист все пак? Песимист или оптимист? Нямаме право да бъдем песимисти. Трябва да вървим напред и да се подобряваме нещата. Успех!